Здравейте! Представям ви моите малки великденски вазички от черупки от яйца, приготвени с техниката декупаж. Много лесно и с удоволствие се работи. Нужни са само черупки от яйца, четка за рисуване, леко разбит белтък и красиви мотиви от салфетки. Също така твърда лепенка за основа на вазичката. От салфетките се взема горният слой и от него се накъсват тези мотиви, които най-много ви харесват. Има и вариант да се изрежат с малка ножичка, но аз лично ги харесвам повече накъсани. По-лесно е, а и крайният резултат е по-красив. С малките мотиви се работи по-лесно, при по-големите е възможно образуването на гънки. Но хубавото е, че ако нещо не ви хареса как се получава, накъсано е или накриво застанало, може да се махне много лесно с вода, да се подсуши яйцето и отново да се нанесе друг мотив с помощта на белтъка. Белтъкът заздравява черупката. Като краен резултат имаме тези малки сладки вазички, които ще красят великденската трапеза. Ако решите да се възползвате от моето предложение, включете и децата в тяхната изработка. Те ще се справят с лекота, ще са горди и щастливи, че изработват тези красоти и ще зарадват семейството си. Желая ви светли великденски празници на вас и вашите семейства. Бъдете живи и здрави! Ако моите идеи, които представям тук, ви харесват, ще се радвам, ако ме последвате и си бъдем взаимно полезни, като споделяме опит, знания и идеи. Благодаря ви, че изгледахте видеото ми до край.